Да, обаче да обърнем внимание и на това какъв си бил. Дали повече интроверт или повече екстроверт. Аз винаги съм бил най-екстровертният човек в компания. Най-екстроверт. Винаги съм бил. И то затова си правиш подкаст, за да говориш с хора. Да, обаче чак на 30 години, като започнах подкаст, си казах, еми чакай, то, това, а, това съм аз. Това е моята същност. Да създавам нови приятелства. Да съм опитен, да ми е интересно че хора. Каза... Каза... Смисъл, супер, беше странно. Виж как добре, между 20 и 30, що съм си загубил 10 години от Брат? живота? И, и, и това тога. е много якоми, моята глава беше се, там, се но аз говоря. Ти е си момент, научил честно. толкова много неща между 20 и 30, които са основата ти да, да, да имаш то успех, който имаш. Аз съм а, направил съм големи грешки. А това ме е. Не знам дали си паднал Джордан Петърсът има една много яка концепция, че между 20 и 30 ние изграждаме своя характер. Тоест, ние попадаме в тежки ситуации, биваме излъгани, измамени, без пари, а, правим някакви страшните тъпоти. Обаче това изгражда някакъв жизнен опит. И аз на 30 бях, ми всички тия тъпоти аз съм ги правил, вече не съм наивен, знам как да подбирам хората. Най-важният урок в живота ми го научих точно тогава. А то е, не ме слушай какво говоря, гледаме какво правя. Да. Супер важен урок. По път, по път за насам, точно това коментирах с монтажиста си, колко а, голяма промяна в съзнанието ми изпитах, когато навърших 30 годишна възраст. Това се случи буквално преди месец и малко. Наистина, все едно качваш буквално друго е ниво. ]то. Много е интересно човек. И в момента се чувствам много по-уверен, много по-осъзнат, много по-стъпил на земята. Нещо, което преди... 5 години по никакъв начин не е било да. така. Най-вероятно знаеш какво искаш за себе си с живота си, а като си на 20, не знаеш. И, и то е едно такова, като по-скоро с... виждаш другите какво имат и казваш: Аз искам от това, от това, от това, от това. Аз си спомням в моята глава беше същото. Но сега вече знам какво искам, с кого го искам, какво искам да постигна. А това са неща, които. Ам през призмата на ситуациите, в които съм попаднал, те са се изяснили. Имам някаква яснота, къде искам да бъда. Ти сега 37 и ли си? Поскоро 38-мичка. О, леле, човек, да. още не ти ги давам, бе. Благодаря ти, на си. Как да 38, бе, Виж, брат? турбичките под очите ми имат турбички под очите. Ти ме уби. Ти си да. почти 40. Аз съм скрещ. дете Чернобил, че. Велико. А, а т.е. в годината -6 на Чернобил? 86 съм роден. Април. И ми това обяснява доста нали? поведенчески модели. Абсолютно факт. Да. А, добре, Понеже си говорим за житейски опит и това е много така интересно отклонение в нашия така разговор, по-скоро посветен на твоя подкаст. Каже сега какво се случва след 30 годишна възраст. Какво най-якото. Този канал съществува и се развива благодарение на нашата общност. Клуб Лъв. С членството си там получаваш съдържание само за теб. Най-пикантните моменти от всяко видео. Затворена дискорд група, в която сме само будни, само интелигентни, само наши. Обменяне на знания, умения и контакти с останалите членове. Живи срещи с мен и среда, която да те дърпа нагоре. Полезни на нас самите, полезни на народа. Ела в клуба ни. Специални благодарности за най-отявлените дарители на канала. Те вече стават много, затова трябва да си изкарам телефона да ги прочита. Дани, Евгений, Христо, Миро, Божо, Борката и Владо. Щях да ги запомня, ама пък викам дай да разиграя малко този физически предмет. И както знаете, специално за членовете на Клуб Лъв ще има ексклюзивно съдържание от разговора с Георги Ненов. Съдържание, което само единствено членовете на нашия клуб ще видят. Тя ми каза, ма няма ли да гледаш телевизия, няма ли да гледаш новините, не се ли интересуваш от това, което случва в тази държава? Ма бабо, това, което случва в тази държава, не е това, което го дадат по новините. Много искам Барбатов да ми гостува в подкаста. Що не поканиш, примерно, Боби Михайлов? Ами защото аз вярвам в два инструмента, които могат да помогнат на обществото ни да се развива по-бързо от темповете, с които то се развива. Тя държавата се погрижи за на нас, за всички трябва да е по-равно и не може да е по-равно, нали, ако е по-равно трябва всички да носят еднакъв риск. Наскоро ме бяха попитали, кой е най-добрият съвет, който бих дал и той е следния. Нали? Отключваш живота, е така, отварят ти се вратите Ох, и, и влизаш и казваш, аз знам в какво съм силен, знам в какво не мога, аз знам с какви хора искам да общувам, Uh, знам какво искам да се занимавам. Нямам търпение, разбираш ли. Много е яко, много е яко. За мен е, това е не от най-яките неща, че ти си правил неща, които си разбрал, кои не са за теб. Да. На 33 започнах джуджицо. Това е едно от най-добрите решения в живота. Честно, Бразилско. 33. Да, да миналата година Честно, бях на европейско и взех бронзов медал в. Ако знам. Си. Ама ще говорим отделно за джиоджицо. Чакай тук малко да систематизираме неща. На 2.9 се запознах с женами. А, имам време, аз съм на 30, още е. Човек, ген... ама, когато бях малък, си викам на 27 вече съм се оженил. Да. И, и, и станах на 27 си викам. То, за кого? Ти трябва да... Значи, това е нещо, което аз съм научил най-много живота си от, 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 от а, взаимоотношенията ми с противоположни и почвам, разбрах какво искам в живота си. Аз съм свърх екстровертен, ти представи си, ако някоя, жена е супер ревнива, и аз съм свърх екстровертен и те, те ме гледат някакво такова, ти. Какво, какво, правиш, къде си, с кого си, аз съм, чакай малко. Аз им нужда от тази свобода, да общувам с хора, да, си, да интервюирам хора. Той иначе, той, човек ще живее в някаква параноя непрекъсната моя партньор. А жена ми, да, да, да. преди малко ме пита ти какво ще деш? аз си пращам снимка от студиото и казваме ми тия тук ли не стават. Нали? Нали? винаги имам ще... Тук от моето студио. Да, в смисъл, ще се. Смисъл, имам свободата да правя каквото искам, когато искам, нали? но аз съм избрал нали, да бъда с нея и да изграждаме живот си заедно. И, и, това е нещо, което времето и, и, срещите и опитите, които съм имал, са ми показали какво искам да имам в живота. Си. А как ти насмогва въобще на цялата енергия и на. Ма а... тя е свръх с Георги Ненов. Тя е свръх човекът с Георги Ненов. Сим, а значи да. тя е свръх човек. Тя е велика. А, вау, доста, доста неща искам да. Биди смел, нали? Съм ти дошъл тук на крака. Ще дойда пак. ти, ти просто толкова много неща а, нали, а, спомена наведнъж, че наистина не знам на къде, да, на къде да поема. Просто съм впечатлен от, а, бих казал, страхотното съвпадение на нашите пътища и ако щеш и Ето, размишления. Ето това е и... формулата на свръхчовека. Хората казват, ама как да бъда успешен? В разговора ни... По същия начин, по който ти в нещата, които казвам, откриваш неща за себе си, хората, които слушат свръх човек, те откриват неща за себе си в пътя на моя гост. Искат, а, аз съм бил на същото място, му избрах друго да уча, взех друго решение. И, и, и всъщност в главата ти се повяда накос съм тискаш Ти си кажеш, ми този човек е успешен. Той не е много различен от мен. Свръхчовека е просто. То звучи някакво такова хиперболизирано и а, такова много претенциозно, но реално е. Свръхчовека просто е човек, който има увереността, че прави правилните неща за себе си. Мисля, знае какво иска и знае, че той е способен на тях. И върви по своя собствен път. Аз съм започнал подкаст без да знам как се прави подкаст без монтажист, без видео, без качествен звук, без нищо. Но аз знаех, че. Това този процес, аз трябва да тръгна по този път, за да uh -huh. стигна до там, където искам да бъда. Сега аз мога да ти кажа как да си настроиш звука, как да си направиш кадрирането, как да си монтираш епизодите, всички ти неща, но това е натрупване. И ние подценяваме натрупването за сметка на сега искам да изкарам почки за един месец, два месеца или да направя супер успешен проект. Ти знаеш ли колко подкаста стартираха, защото са. Решиха, че това е супер як бизнес да изкарват пари, и се отказаха веднага след първия, втори, третия епизод. То се и наводни тук в, в, в YouTube. След а моят е подкаст, подкаст не е спира. А то не е лошо да, да има въпроси. Да. Каквото и ти казваш, да има какво да кажеш, да, да представиш и гледна точка, и своята идентичност, и начинът ти на мислене. А пък доста голяма част от така, наличното на пазара в България е просто едно м разтягане на локуми. Аз не разбирам тези хора, защо са се събрали и защо го говорят това в момента. Между другото, много хора най-вероятно си казват също за нашия разговор в момента. Не ограничаваме никого да седи с нас и да ни гледа и слуша. Според мен, интернет е достатъчно широко място, в което човек може да намери това за себе си, който търси. Все пак да се върнем и към момента ти в Хамбург. отиваш там да работиш в. Всъщност аз прекарах 3 години и половина в България и ми предложиха много добра оферта за работа в Германия в началото на 2017. Аз съгласих. Тоест, аз бях. Ама ти вече поканен... почвам подкаста. Да, подкаста вече си вървеше. И успяваше оттам да го правиш. Ами аз се прибирах два пъти в месеца, взимах си самолета, прибирах се тук, за събота и неделя блокирах ден, в който да имам един-два записа, натрупвах си, взех си отпуска, успях да си събера съдържание и да, една година, докато живеех там, си имах епизоди на живо записани. Браво, т.е. връщаш се, накуп на, си, куп си ги правиш. правиш. Да. А, как ти се отрази през това в Германия? Аз пак да, да попитам. Не за друго. Баща ми е страшен германофил. Да. И много се кеш на немците. Да, ма така и А, баща кефи. ми, знаеш, какво каза, като ме взеха на работа там. Каза, си не оправяй си живот. А, е, си не е. оправяй си живот. Това е.